Фолклорът има ли го или го няма в наши дни? Ако искате да научите повече за българските традиции и как да ги претворим в наши дни, гледайте документалната поредица «Фолклорът» с мен Илияна Найденова. В днешното издание ще се потопим в таинството на традиционната българска сватба. Какви символи са били важни за нашите предци? И тях ли наблюдаваме в днешната сватба? Или взимстваме символи от други култури, защото не знаем нашите? Или просто защото се оставяме на комерциализацията? Сватбата е един от най-важните обреди в живота на традиционния човек. Той е така наречените обреди на преход. Какво ще рече? Раждането, сватбата и смъртта. Това са трите опорни момента в живота на селския традиционен човек. От онова старо общество, което е функционирало по съвсем друг начин. Докато раждането и смъртта отбелязват прехода на човека между два свята, сватбата е обред на преход, който отбелязва промяната на статута ни в човешкия свят. Съзряването на момъка и момата, които вече са натоварени с други отговорности. И това е една изключително важна крачка, защото за традиционния човек истинското осъществяване е ако той има деца, ако той има семейство, ако има много деца, ако бива продължен той като себе си, като род. Защото ако този преход не се осъществи добре, ако успешно не се получи преминаването от мома в невеста, айде да говорим за жената, опасностите са много. Опасности от болести, опасности от бездетие, опасности от природни бедствия, от неща, които заплашват мира и ритъма на живот на традиционния човек. Именно за това в българските традиции булката като главно действащо лице е била покрита с плътно червено було. Така тя е била скривана от хорските очи, от уроки и лошотии. По този начин предците ни са предпазвали бъдещата невеста от негативната енергия. Тя е в един момент, в който вече не е мома, но още не е невеста. Не е осъществената невеста. И в този смисъл тя е много уязвима и много податлива, да кажем, на отвъдни същества, на вселявания на някакви отвъдни сили. И от това може след това да се поболее, или пък да няма деца, или пък нещо лошо да сполети семейството. Ето защо за традиционния човек е било много важно ритуала да се осъществи по всички правила на традицията. Тоест всичките адети, както казват бабите, да бъдат осъществени така, както се знае от старите, че трябва да се направят, за да се подсигури доброто случване, за да се подсигури хармонията, за да се подсигури бъдещото благополучие. А сватбената обредност е една от най-богатите обредности в нашата култура, тъй като е свързана с много действия, с много ритуали, с много музика, и то обредна музика ритуална. Наред с обредните ритуални песни, сватбата е била съпроводена от редица инструменти, характерни за съответния регион. Инструменталната музика е допринасяла за доброто настроение на сватбарите. Виели са се кръшни хора, надигравали са се сватовете. Българската традиционна сватба, такава каквато я помня от детските, от младежките години, е точно такава, за каквато пея в прекрасната странджанска песен "Оглавила се Тодорка". Моята сватба също беше такава музикантска, на нея също имаше 3 тъпана, много инструменти, много певици, много песни, много хора. Цялата сватба беше съпътствана с едни наистина традиционни ритуали. Сега нещата според мен малко се поупростяват. Диджеите, комерциалната музика и всичко, което сега ни се случва. Но съм сигурна, че има региони в България, които наистина държат на българската традиционна сватба. За
Таня Величкова е родена в музикално семейство, закърмена със странджанската народна песен и прочувствените мелодии на нейния баща, известният кавалджия Стоян Величков. Баща и Стоян Величков и предава първите странджански песни и силната любов към българския фолклор. Наред с многото записани песни за фонда на Българско национално радио, е солист на хор «Български гласове Ангелите» и преподавател по народно пеене в Национално музикално училище Любомир Пипков. Изследователите на традиционните сватбени тържества разделят условно обичаите, свързани с тях на предсватбени, същински сватбени и следсватбени. Затова се казва, че и сватбата е една седмица. Традиционната сватба е трябвала почти една седмица. Започват още в сряда или в четвъртък, ако приемем, че сватбата е в неделя, защото тя така се е случвала. Започват в сряда или в четвъртък с така наречените засевки. Пресява се брашното и се започва правенето на обредните хлябове. Хлябът е най-обхватният предметен символ за българската фолклорна култура. Символ на плодородието. Обредните хлябове са с изключително богати и красиви релефни изображения, наричани меденици, галабета, невестински и кумови краваи. Всички те са натоварени с конкретна обредна символика. Хлябът е използван и като средство за любовна магия. В някои региони давали специална пита на годениците, които те трябвало да изядат сами. А магия за събиране на двама млади се правила, когато единият не е съгласен да встъпи в брак. Младите трябвало да се прогледат през специално приготвено кравайче. Вярвало се, че това ще доведе до брачно благополучие. Има много обредни песни, с които самото замесване е съпроводено. Наричаме ги още протоколни песни, така, в изследователски план, защото те са по протокол. Буквално трябва да бъдат изпълнени. И това са песни, които, например, "Трепнали са 9 сита" е една от популярните песни. Става дума за сита, копринени сита, с които се пресява брашното за обредния хляб. Това са песни, които не се изпълняват никога по никакъв друг повод, извън сватбата. Даже това е на лошо. И това се отнася за всички обредни песни от сватбата и за всеки ритуал по принцип, и за всеки обред, защото и гергьовденските не се пеят по никое друго време. Но сватбените някак на човек му се струва, че вероятно биха могли да бъдат изпяти. Не се пеят. Не е на добре. Те имат ритуално трептене, те имат ритуална сила. В предсватбените обичаи моми приготвят сватбеното знаме, наричано феруглица, уруглица, пряпор или стяг. Разбира се, той не е знаме в съвременния смисъл на думата на национален флаг, а е от множество кърпи, такива с бяло и червено пак, ябълка, цветя, бил е така украсяван и сватбеното знаме е придружава през цялото време сватбата. На върха на сватбеното знаме забивали червена ябълка или глава лук, привързвали с червени конци и китка здравец или босилек. Вярвали, че магическата сила на тази украса ще дари на младото семейство здраве и благополучие.
То е някакъв знак за шествието, за случването. От първия момент до последния, докато се свърши сватбата, има сватбено знаме, което съпровожда. Много важни предсватбени обичаи са момината и момковата вечер. Вечерта преди самия сватбен ден, значи това е събота вечер, да кажем, в която при момата се прави плетенето. Плетат момата и пак и пеят песни. Ресането и сплитането на косата на булката символизира преминаването от моминство към положение на омъжена жена. При момчето е бръснането на младоженеца, така наречено, като те наистина го бръснат, но той пак има ритуален характер. И на едното присъстват само момичета, на другото само момчета. Като тук има много интересни текстове на песни, в които майката съветва щерка си. Песните са се предавали от баби на внуци, от майки на дъщери. Това е естественият ход на приемственост. Така и при мен. Аз съм научила много песни от моята баба Райна и от майка ми Санка Мишева. Санка Мишева е изпяла редица шопски песни от Елин Пелинско. Някои от тях са записани във фонда на Българско национално радио, други са преживяни само от публиката на многобройните й концерти. Връзката между мен и моята майка е силна, така както се пее в много народни песни. Тези песни живеят в моето сърце още от детството ми. Преживявам ги и днес, когато ги предавам на моите ученици или ги изпълнявам на сцена. Dari se kasta sa
силно емоционален момент от сватбата е извеждането на булката от нейния дом. Тя бива изведена с различни варианти в различните региони, но най-често от баща си. Може би от баща и брат, или пък от баща и чичо, или пък от брат и чичо, т.е. от роднински мъж. Като това е един много силен, много напрегнат момент, тъй като това е вече наистина нейното отделяне. От тук е изведена вече, тя не се връща никога повече в тая къща. И затова и много често в традиционната култура хората, които имат момичета, казват, че това дете не е тяхно. Защото още повече те са се женили много млади. И точно когато тази девойка става в една възраст, в която може да бъде част от семейството и да работи на нивата, тя отива на друга къща. Моментът на раздяла е особено тъжен в дома на момата, съпроводен е от редица песни с трогателен текст. Стъпвай, пристъпвай, булчице млада, назад не поглеждай, че ще разплачеш стара си майка. Както се жито дели от слама, тъй се чедо дели от мама. Ти ще идеш в чужди двори, на чужди хора добро да правиш. Извеждането на момата от дома на родителите й е предшествано от вземането на кума, който е обект на особено уважение в сватбения ден. Самия сватбен ден има поредица от шествия, ходи се да се вземе кума, след това се отива да се вземе момата, всичко това по път е съпроводено с песен, за да се стигне до сватбената трапеза, на която също се пеят песни. Моята сватба е била преди повече от 45 години. Тогава по това време се правеха големи сватби, даруваше се с тежки дари. Семейството на момичето имаше грижата, освен за чаи, за да направи на булката на момата, да направи и дарите за сватбарите. Аз, например, съм дарувала повече от 3 часа. Мъжът ми е от голям род, аз съм от голям род. По време на венчавката бабите се казваха на кума: внимавай да не чукнеш короните, защото това е на кавги, на разправии. А когато вече майката, свекървата ме посреща в къщи, по бялото платно внимаваха никой да не минава преди нас и след нас да го събира майчина и бащина невеста. Това ще рече да има майка и баща и да има и дечица. Традициите повеляват, когато младата невеста излиза от прага на бащиния си дом и прекрачва прага на новото си огнище, да пристъпва винаги с десния крак. Защото има едни такива представи за лявото и за дясното. Лявото е женското, дясното е мъжкото. Лявото е лошото, дясното е доброто. Това са такива едни фолклорни представи, които разделят така симетрично нещата. И тя затова трябва да тръгне с десния крак пак за добро. Очистващи ритуали съпътстват и посрещането на невестата от свекървата. Когато свекървата посреща невестата, играе около нея ръченица. Обикаля я 3 пъти. Като това има очистващ характер. Тя е такава ритуална ръченица, очистваща, защото тя идва от друга къща, с други енергии. Тя е минала по пътя. Може да е погледнал някой с лоши очи. Всичко това е част от представите и вярванията на тези хора, които са живели по този начин. Другия много важен момент е да ги захрани с нещо сладко, с питка, с мед, да кажем, което мисля, че и сега се прави, за да са си благи, да са си сладки един на друг, да не се карат. Другото нещо е намазването на вратата с мед или масло и мед, зависи, трикратно булката трябва да намаже вратата преди да влезе в дома. След въвеждането на невестата в новия дом, свекървата й отвежда при нощвите, където се меси хляба. Свекървата завежда невестата и поръсва косата с брашно, за да побелее в тази къща. Тоест да остане там, да не се разделят, да не се случва нищо лошо, да не умират, нали, просто да остареят в тая къща. Но има и един момент, в който младоженеца поглежда невестата, която идва през сито. Защо? За да е сит от нея. После да не ходи другаде, да си е сит от нея си.
И така има много, много неща, в които в крайна сметка народа наистина е вярвал. И те наистина са се случвали, просто заради тази вяра. Народната вяра, че добрата сполука в семейството е пряко зависима от умението да предразположиш съдбата, за да не ти праща злини, определя почти всички ритуални действия по време на сватбата. Но в традиционната сватба има и ритуали с по-различна цел, а именно вписването на невестата в йерархията на новия й дом и демонстрацията на уважение към порядките в него. В новия дом, когато отива невестата, има едно нещо, което е заговяване. Т.е. тя мълчи. Може да мълчи 9 дни, може да мълчи 40 дни. Това е пак такова едно ритуално мълчание, което има за цел тя да влезе в тая къща, да усвои правилата в тая къща, да се научи на този нов дом. И има и практически момент в тая работа, защото буквално в мълчанието си тя може да... Тя се научава какви са правилата, кой меси хляба, кой носи вода. Заговяването на невестата е един от ритуалите, които продължават и след сватбения ден. Но то не е единствения важен след сватбен обичай. След това вече в следващия ден, в понеделника, има едно ритуално ходене за вода. Водят невестата за вода. Даже по пътя разливат водата, пък се връща тя да налива трикратно, спира се на определени места и разбулването. Официалното разбулване, махането на това було на невестата се случва именно в понеделника. Към след сватбените обичаи спада и ритуалът повратки. И това е отиването пък на младото семейство на гости при родителите на момичето. Това е първото им ходене при родителите на невестата, вече като семейство. И повратките също са много важни, защото там мотиват от рода на момчето определени, пак се пее по пътя, те пък се приготвят много добре се подготвят, за да ги посрещнат. Да се отвори път, това някъде из балканските страни съм чула, да се отвори пътя на младото семейство. Времената обаче се менят. Променя се и българския сценарий на сватбеното тържество. И това, което знаем за традиционната сватба, то пак е един вид реконструкция от разказите на нашите баби и прабаби. И от първите записи от средата на 19 век. А преди това? Дали тая сватба в 19 век не се е модернизирала с някакви неща и това, което ние сега вече виждаме и смятаме за супер автентично и супер старо, дали в онзи момент то не е било вече едни иновации? И дали това сега пък, което се случва с ритането на менчето в ресторанта и с цветчетата поръсени по пътя, няма след 100 години някой да го интерпретира като най-старата и традиционна сватба. Значи, всичко е много, много променливо и в крайна сметка зависи и от дистанцията на времето. Как модерното време трансформира старинната сватбена символика? Кои елементи от традиционната българска сватба са останали единствено в историята и кои от тях продължават да живеят в осъвременен вид? Дали отстъпват място на чужди влияния? Това ще разберете в следващото ни издание с мен, Илияна Найденова, когато ще продължим да търсим живите следи на фолклорното ни минало в живота днес.